Fotos mejor. Es que tiene mal. Привет, коллеги. Предлагам да започнем. Добре дошли всички колеги тук, които са. Радвам се, че има толкова много посетители на живо. Онлайн мисля, че за сега няма никой, но пускаме запис въпреки това, за да може да, който иска да го видя в последствие, да има тази възможност. При нас на гости е доктор Мартин Хенцелман, който се определя като езиковед, но като проследих неговата биография, научна биография, спокойно може да бъде определен като етнограф, като работи доста по тематика близка до нашата. В момента той е научен сътрудник в университета в Грайфсвалд и същевременно е и лектор в Йенския университет Фридрих Шиле. Защитава дисертационен си труд в университета в Дрезден и се специализира върху изследване на микроезици и на езици на малцинствата. Първо ще кажа, нали, след като е работил в Дрезден, е работил в Хамбург, от Хамбург отива в Триер, от Триер е бил в Прага и сега, нали, е в Грайфсвалд. Провеждал изследвания и лекции в различни страни, сред които са Русия, Унгария, Сърбия, Румъния и България. И той е автор на две монографии, в които разглежда концептуалното изграждане на микролитературните езици. Има статии в различни сборници с езиковедска изследователска насоченост и е съставител в немския годишник Българика, за който ще научим повече от него в днешния доклад. Благодаря. Благодаря за поканата и имам честа да ви представя няколко неща за съвременната българистика в Германия, за развитието и за проблемите. Задачи и области на българистиката в Германия са езикознание, теория на превода, литературознание, културология, етнология и етнография, история, социология, демография, отношения между България и Германия, политика на Европейския съюз и други теми. Аз, отколкото съм езиковед, искам да ви представя две личности, поне и техните съвременни книги за българския език или българската култура. Първият е професор Шалер. Той е един от най-заслужилите и активни съвременни българисти в Германия. Шалер е удостоен през 1990 година с орден Кирил и Методи. През 2006 година Софийския университет Свети Климент Охридски по предложение на факултета по славянски филологии присъди на професор Шала почетна титла доктор хонорис кауза на Софийския университет Свети Климент Охридски. Той е председател на Международната комисия на балканските езици и най-съвременните публикации, монографии му са една за развитието на българския книжовен език
И другото е за славянската културна история. Други е професор Теде Кал, който е професор по южнославянски езици в Йена, член кореспондент е на Австрийската академия на науките в Виена и той е австрийско-немски славист, романист, елинист, балканолог, етнограф и друго. Професор Кал е носител на почетната титла доктор хонорис кауза от университета в Яш в Румъния. И неговите публикации са за балканските езици и за балканизмите от 2013 година и един справочник за България. В справочника има различни теми, като примерно география, история, езика, история на България и различни теми. Най-много искам да ви разкажа за дружествата и публикациите, които правят немско-български дружества в Германия и особено едно дружество искам да ви представя, което работи в цялата Германия, защото има такива дружества в различни градове, но и едно дружество, което работи в цяла Германия и това е немско-българското дружество, което работи като частна, независима и безпартийна асоциация и целта е да подкрепя и насърчава научните и културни отношения между Германия и България, особено в областта на лингвистиката, литературата и културологията. И това включва и етнография и етнология. Фокусът на работата е върху публикуването на научна литература, организация на конференции и изложби в различни области на науката и културата. И това е публикация, която се нарича Булгарика и искам да ви представя какви публикации съществуват в този годишник и коя история е зад тази публикация. Годишното научно издание България излиза от 2018 година, когато за мене съществувалия продължение на две десетилетия преди това Булгарин Ябов, който е годишник на България. Последният е издаван от Немско-българското дружество за насърчаване на отношенията между Германия и България. Той включва разнообразни научни теми, свързващи Германия и България, включително въпроси от българистиката и академичния живот. Така, че пред историята на настоящите публикации в издание Българика не може да бъде обяснена без преди това първо да се кажат няколко думи и за годишник на България и на немско-българското дружество за насърчаването на отношенията между Германия и България. Годишник на България, който излиза като отделни книжки, издавани от Немско-българското дружество, се появя през 1997 година. Първоначално се публикуват издателство Библион в град Марбург, а по-късно от славистично издателство Ото Загнер в Мюнхен. През 1996 година в Държавната библиотека в Берлин се провежда първото учредително общо събрание на дружеството. Това означава, че през 2021 година празнувахме 25-та годишнината на немско-българското
дружество. Професор Шалер, който през 2006 година получва почетна докторска степен от Софийския университет Свети Климент Охридски, в продължение на две десетилетия е председател на дружеството и неуморно се стреми да популяризира България и българистиката, българската култура в Германия. Това става не само чрез издаването на споменатия годишник на България, но и чрез организирането на многобройни национални и международни научни конференции и изложби. Целта на Немско-българското дружество, което функционира като частно, независимо и непартийно сдружение, е да подкрепя и насърчава научните и културните отношения между Германия и България, особено в областта на лингвистиката, литературознанието и културологията. Основните му занимания са публикуване на научна литература, изпращане на покани до българисти, лингвисти и съвременни автори на художествена литература за изнасяне на публични лекции. Представянето на книги, организацията на симпозиуми, конференции и изложби за България в различни области на науката и културата и от самото основяване на Немско-българското дружество се стреми да привлече все повече специалисти и институции от чужбина за сътрудничество извън официалните отношения между Република България и Федерална република Германия. Немско-българското дружество е отворено за всички, които се интересуват от България. На този фон основна грижа на дружеството е да привлича вниманието с научните си публикации, както по този начин провокира интерес към България сред германската общественост. Тематиката на публикациите в изданието Годишник на България е насочена предимично към българско-немския научен обмен, като наука се разбира в широк спектър. Историята, включително на културата, археология, български език и литература, лингвистика и превод, география и опазване на околната среда, теологията, музика, изкуство, техника и природни науки, все важни теми, разгледани в множество отделни статии. Първоначално редакционният колектив на годишника включва професор Геземан, професор Шалер, професор Шуберт и доцент Румяна Златанова. По-късно към тях се присъединяват доктор Комати и професор Краус. Благодарение на публикациите им германската читателска аудитория се запознава с една държава от Юго-Источна Европа, нов член на Европейския съюз, която има богати исторически традиции и голям потенциал за извършване на съвременни научни изследвания, но на която, за съжаление, в немските научни среди се обръща все по-малко внимание. Публикациите, включени в Годишник на България, съдържат не само научни статии, които често са резултат от оригинални изследвания или доклади, изнесени на конференции, но и специализирани обзори в всички области на българистиката. Освен това се публикуват и рецензии, посветени на работи в сферата на балканистиката, славистиката, общо езикознание, теория на литературата и историческите изследвания.
По този начин се изпълняват две важни задачи. От една страна, с актуални публикации, обществеността в Германия се информира за новите заглавия в немскоязичната и международната българистика, а от друга страна се води отчет за това върху какво работят колегите в Германия и в Германия и в чужбина, какви публикации са издали и какъв принос имат те за отношенията между Германия и България в дългосрочен план. Освен статии и рецензии, в годишника се публикуват и поздравителни адреси от служители на българското посолство, хроники и на конференции, благодарствени писма, юбилейни поздрави и некролози. Обаче става ясно, че поради все по-трудните условия, в които се намира германската българистика, не е сигурно да се издава един годишен брой, поради което по-нататък се появят няколко двойни тома. Независимо от това, ръководството на немско-българското дружество решава да даде на изданието ново, по-общо название, което е свързано с, не толкова с временния период, през който излиза, а по-скоро с съдържателната му насоченост по отношение на българистичните теми. Така се появя новото издание Българика. Годишник на България, който от 2017-2018 година продължава да излиза под новото название Българика, е актуалният информационен орган на немско-българското дружество. Предлага оригинални материали по различни теми, свързани с България. Изданието се публикува от издателство Академische Verlagsgemeinschaft в Мюнхен и докато на корицата на годишник на България винаги присъства изображението на Софийската катедрала Свети Александър Невски, изображенията върху корицата на ново създадената книжна серия Българика варират от том на том. Това се върши с цел нагледно представяне многообразие на България, за да се направи връзка с темите, разглеждани в сборника, както и за да се създаде някаква визуална представа у читателите. Основното съдържание на публикуваните е насочено към лингвистиката, културологията, археологията, историята, литературната критика, икономиката и политиката. Актуалната българска научна литература се представя в рубриката за отзиви. Представените поздравителните адреси, юбилейните поздрави и некролозите продължават да са неразделна част от изданието. Приемат се доклади на немски, английски и български език, но е възможно да се публикува и на френски или на руски. Трябва обаче да се отбележи, че основната цел на статиите е те да достигнат предимно до немско говоряща читателска аудитория, поради което при необходимост се правят и немски преводи на отделните представени материали. Първият том на изданието България е публикуван през 2018 година и има три основни раздела: научни статии, актуални събития и рецензии. Основните теми на докладите в него са българските културни отношения, историческото и съвременното езикознание, българското малцинство в румънския Банат и българското хорово изкуство. Освен това са представени археологическите проучвания в България през 2014 и
2015 година и са отправени юбилейни поздрави за рождените дни на професор доктор Руселина Ницолова и професор доктор Емилия Стайчева, които имат сериозен принос в установяването на чудесни отношения между България и Германия на академично ниво. Вторият том, публикуван през 2019 година, съдържа същите три тематични раздела, т.е. научни статии, актуални събития и рецензия. В този том обаче фокусът е по-скоро върху теорията на литературата. Представени са българите и България в немската тривиална литература, както и българската литература в немски превод след падането на комунизма, а също и някои малко известни немски публикации от началото на 20-ти век. Освен това, научният раздел включва статии по лексикология, балканския миграционен маршрут и творчеството на художника Никола Михайлов. По действителен повод е документирано много приятно събитие, в което доктор Зигрун Комати играе значителна роля. Става дума за споразумение за дружба между градчето Зехайм Югенхайм в немската провинция Хесен и град Карлово в България, който видимо насърчава отношенията между двете страни. Третият том е публикуван в 2020 година и продължава да има същата структура. По този начин първо са представени тематични статии, после актуални теми и накрая критика и отзиви. Научните приноси включват изследвания върху паметните за българските помаци в България и дейността на немско-българското дружество в Берлин в периода от 1915 до 1945 година. Томът включва съпоставително разглеждане на граматичните особености на българския език в контекста на славянските езици. Почетни са личности като професор доктор Макс Манголд и работата му в университета в Зарбрюкен, както и неговите важни контакти с България. Разглеждат се и актуални въпроси на литературна канонизация, например в изследване посветено на Любомир Генчев и на антологията The Shade of the Balkans. Документирани са последните находки от археологическите проучвания в България през 2018 година. Сред многобройните актуални теми са поздравленията, свързани с годишнини от публикация или юбилей, по-специално годишнините на професор Кристофсен и професор Шалер, както и хроника на балгаристичната конференция в град Дрезден. От четвъртия том, публикуван в края на 2021 година, нататък подредбата на материалите малко ще се промени. Докладите ще бъдат категоризирани според тематичната им насоченост. Основно лингвистика, литературознание, културна история, археология, политика и други области. Независимо от това, актуални събития и рецензиите остават важен компонент. След основната част и приветствие от заместник декана на филологическия факултет на Пловдивския университет Паисил Хилендарски са представени езиковедски приноси на симпозиума, организиран в Пловдив през 2019 година. Става дума за докладите, изнесени в Пловдивския университет в контекста на ролята на Пловдив като европейска столица на културата.
Следва раздел с различни лингвистични изследвания по теми, както идеологията на книжовния език, ролята на Комисията по балканско езикознание към Международния комитет на славистите, диалектология и семиотиката на българския език. Културната история и археология в този том са обединени в общ раздел, който включва три есета, а некролози и няколко рецензии допълват тома. Публикациите от изданието България участват автори от различни страни, предимно от Германия, Австрия и България, но също така от Франция, САЩ и Чехия. В петия том са добавени автори от Румъния, Молдова и Русия. Отзивите за книги включват произведения, публикувани в много страни от цял свят и написани на многобройни езици, сред които немски, български, английски и испански, а на сръбски са получени отзиви за предстоящи издания. Това допринася за запознаването на немския читател с последните международни трудове в областта на българистиката. То е обвързано и с целта на Българика да запознава подробно немско говорещите читатели с България и нейните култура, език и история. Затова е особено важно да се подчертае, че издаването се разглежда като интердисциплинарен и тематично разнообразен орган. Другите публикации са публикувани в издателство Франк и Тиме в Берлин. Особено става дума за Форум Булгариен. Издателите са доктор Зигмунд Комати, професор Тейде Кал и професор Хелмут Шалер. Тук има различни публикации, свързани с България и с различни теми. Например, първата публикация, която виждате от лявата страна, е за българските приказки. После има една за икономия и международни отношения. После, както виждате, синагогата има една за историческо и съвременно развитие на еврейската култура в България и за български еврейски емигранти в Израил. И последното, тук надясно, е един том за българските мигранти в Германия. Така че тук, като виждате, има голямо разнообразие и за този том, за българската миграция в Германия. Виждате тук един фрагмент от съдържанието, че изследва се Migrant Agency Between Germany and Bulgaria. На английски е написано, това трябва да кажа, че тези публикации са на немски или на английски език. И тук става дума в този том за миграционните процеси от България до Германия за различни теми и за различни истории на мигрантите от различни етнически групи от България. Така че тук има един много интересен том за това развитие и за мотивите на мигрантите, които са достатъчно различни за българските семейства в Германия, през миналото и настоящото и други теми. Други публикации,
за който мога да съвсем кратко да говоря, е един справочник от Зигмунд Комати и Радка Вляхова Руйкова, който е написан за немските читатели. После направихме една конференция за френско-българските културни отношения и културен трансфер между Франция и България с колега Майер от катедра по романистика към Техническия университет в град Дрезден. И накрая един сборник в чест на професор Шалер, който включва преди всичко лингвистически изследвания, както етимология, езиков контакт, културен и езиков трансфер, но и статии за банатските българи и за българите и българския език в Украина. И тук участват различни специалисти от различни страни, от Германия, от САЩ, от България и от Украина. Тук е една двойтомна книга за литература знанието, който е издадена, това са последни броеве, в книжната серия Булгарша библиотек, която съществува от няколко години в нов формат. И тук е написано на български език. Че не излизат само книги на немски и на английски, в зависимост от серия излизат и на български език. Както цяло мога да кажа, че контекстът, който ни интересува най-много в немско-българското дружество, е българистика, която е свързана с различни теми. Българистиката разглеждана самостоятелно, българистика и южна славистика, българистика и обща славистика, българистика и балканистика и българистика и европеистика. Така че с тези теми искам да приключвам, искам да ви благодаря за вашето внимание. Благодаря на Мартин за подробното представяне на годишника. Това, което исках да попитам е дали участието с публикация е безплатно? Да, безплатно е. Добре. Има ли начин някои от тези екземпляри да бъдат доставени в Народна библиотека или в България? Мисля, че вече съществуват в Народната библиотека или в библиотеката на Софийския университет, защото нашите колеги ходят и дарят тези публикации за библиотеката. Нещо. В принцип, онлайн достъп няма до тези издания. Не, защото издателство не дава разрешение. Те са, сега видях в интернет, че, например, един от сборниците е 70 евро цената, което да. Явно това е. Ние винаги получаваме няколко броя и пращаме в България за различни библиотеки. Някой от колегите дали публикувал? Заповядайте, ако имате материал. Защото аз се разпознах, след като защитих Германия магистърската си теза и всъщност професор Румяна Златанова беше втори научен ръководител български. Тя може да напише една статия, но не знаех, че България ния Бог се е превърнал в българик. Да. Така бях още Таня Томова.
аз да попитам изобщо толерира ли се присъствие на автори от България или все пак трибуната основно е за, за автори от Германия и българи, и немци, и други религии. Видях там колеги, които се издали. Да, да. Това е отворено за всички, които се интересуват от България. Няма значение дали е германец или българин. Не, няма, абсолютно. Стига да има книга или идея за публикация и това може да включим в една от тези серии. Те са наши сътрудници. Да, да, да. Понеже ние имаме доста хора с немско образование и немско езични, предполагам, че сред колегите би имало интерес. Да, заповядайте. Аз искам да ви благодаря. Изключително информативно представяне с така много с детайли, свързани с съдържанието на списанието. Няколко неща, които специално са ми любопитни от тях. Въпрос е свързан с това как е положено това списание сред други, а при на такива списание посветено на други държави, култури в на Балканите, славянски, славянския свят. Тоест дали има как се партнира с други списания, насочени към това, сръбска култура, правата и така. И един друг въпрос, свързан повече много и с работа, но че повече за вашите конкретни изследвания по отношение на България и кои теми е изследвате. Кои теми? Се изследвате, кои теми конкретно ви говорят. Да. Благодаря за въпроса. Вторият въпрос да отговаря. Моите теми, с които се занимавам, които се интересувам, са българските мюсюлмани в родопите. Това ми е най-интересната тема от двете страни, в България и в Гърция, и особено с езика. Това ме интересува и от последното се интересувам от езика в пространство и особено в националните паркове. Защото този мотив като семиотика в пространството е по-скоро тема за изследвания в градове, но много рядко по селата или в планините. Така че в момента събирам материал за планините в България и използване на езика в планинските области. Това ми е в момента най-интересното в България. И първият въпрос, ако можете още веднъж. Има ли издания насочени към издания немски насочени към други деца? Балкански култури на Балканите. Има списания Цайчка в балканологии и има различни, мисля, че има и отделни за хеленистиката. Знам от професор Калич, те правят отделни публикации за Гърция и гръцката култура, за другите, Сърбия, Хърватия, не съм сигурен дали правят нещо отделно. Знам, че имат дружества, но не знам дали имат научни, дали правят тези научни публикации. Може би да покажа, както има, както той представи форум България, има същото и форум Румения. Тази книга съм я взела професор Теди Калми, да я спрати, за да бъде рецензирана и да има пред нас в института. И тук всичко е, специално този брой е фокусиран върху кулинария Балканика и се разглеждат
консумацията на кафе, на червен пепер, на алкохолни напитки. Много интересно. Да. И, но съм още далеч от това да съм готова с рецензията. Нещо, което е готова, ще помоля да, да публикувам на български. Това, което ти казахте, аз така си взимам думата, например, надписи, инструкции. Има в теорията на семиотика, по-скоро езиковецка тема, има различни функции на езика. И аз искам да разработя една теория за функцията в планините, защото там хората не живеят. И искам да изследвам как да се използва и с коя цел се използва езика в пространството, където хората не живеят, но където пътуват или където... Много говорим за туризъм. За туризъм, да, например. Екопътеки. Екопътеки, да. И вчера получих един спорник, благодаря още веднъж, и видях, с нощи го гледах и видях, че има една статия точно за тая тема. Така че много е интересно, че има и от България интерес към този въпрос. И аз мога да препоръчам една книга, която излезе току-що от нашата колежка, която се казва за хората и мечките. И е точно по част всъщност от проблематиката касае нещата, които се занимават. Ема не знам доколко е намерена. Аз не знах, че е стати. Тя е на различното издателство. На академичното? Да. Светослава Тончева се казва авторката. Книжарницата на академичното издателство е на сградата на Българската академия на науката. Да. Тук също няма до Александър Невски на Българската. Тя страна предвид. Сградата на ПАМ. Аз се приезвам. Добре. Може би ще ви е интересно тая гледна точка. Не мога да ви я предложа. Добре, благодаря. Този интерес, това си връща към моя. Този интерес към езика в планините, без съмнение, има и такива културологични перспективи. Да. Без съмнение, аз като главен редактор на Българска култура ви поканил да напишете нещо за нашето списание от такава гледна точка. Благодаря. Безкрайно интересно. Благодаря. Днес визитките, днешно време визитките не са толкова актуални. Да, публиката в интернет, но основа налично. Добре. Визитка имаш ли? Е, значи... Визитката ще си снимаме.